Здравейте, приятели, отново с канала New West Outboy за втория епизод поредицата на Fishing Planet. Надявам се играта да ви е харесала, да сте изтегли, да сте пробвали, да сте добили представа за какво става въпрос. А сега ще ви покажа най-бързи и най-лесен начин за изкарване на пари, съвсем легитимно. Разбира се, нека първо да ви покажа моята водица, с която работим в момента. Value Spin 2 метри 60 см. Тест по приманки 7.21. Ще ви покажа и в шопа откъде да запазарувате нещата. С флорокарбон лидер 0.2 задължително слагам, тъй като той е невидим във водата и рибите не се притесняват и калванетата се участяват. Използвам плетено въкно 0.18. Има карата Espira Slim 2500. Изпримамката, която ще ловим, е обикновена блесна 14 грама с 2.0 кука. Няма да разгледаме са фидера. Фидера също ще го разгледаме. Допълнителна опция. Ще ви покажа. Around 3 метра и 30 с най-твърдия връх. В ревюто на играта ви показах откъде се сменят. Ако сте го пропуснали да гледате, ще остава линк под описанието. Под клипа, по-скоро под описанието, не мога да остава, нали така? Фидър. Кука, разбира се, 8 номер. Отново флорокарбон лидер, същия лидер използвам. Кошничката 45 грама. Същото плетено въкно, макарата е обаче различна. Дори по-слабата версия, но върши работа. Кръшен Хънтър 3000. И обикновено звънче. Ще ви разкажа и за примамките. От тук насетно отиваме в шоп. Зависи на кой левел сте и с какви пари разполагате. Ще започнем с по-базовите модели. Още от трети левел, както виждате, можете да вземете Value Spin 1,90 м. Дължината определя кастинга ви, способността да замятате на по-далеч. Така че ако искате отрано да трупате пари, може да я вземете. Или да изчакате до 5 лео за Value Spin поне 2.30. Аз с нея лових преди да вземем тази 2.60. Не си спомням в началото дали ви пускаше с някой друг предмет и въдица. Но като за начало или Value Spin 190, или може да изчакате, за да спестите някой лев, още 2 лева за пръчката 2 метра и 30. Като отиваме на макарите, нещо да ви покажа, съвсем наскоро го разбрах, че това са били на страници, без да си искаме, цъкнахме копчето и те почнаха да се сменят. Имаме на Reels макари, спин такива и виждате там първа страница от 13 общо и почва да се сменят. Съвсем случайно го забелязахме. Значи като за начало може да почнем с може би мини спин 1200 от трети левел, или както казахте да изчакате до 5 левел да вземете по-дългата въдица заедно с флагман Wincast 1500. По-добрия вариант с повече лагери, по-голям макс драг, така че ще ви свърши по-удобна работа. Аз в момента съм с Espira Slim 1000. Всъщност се спира Slim 2500, извинявайте. Ето я. Но това чак като напреднем в нивата. Отиваме на линията. Ползвам плетено въкно. Явно всичко върви горе-долу, около 5 левел. Е първото такова. С тест килограми 800. През цялото време, докато издигате нивата, така или иначе ви дават различни бонус предмети, тъй може и оттам да съберете, но по принцип ви казвам. Отиваме на флоро лидерите задължително, нека видим от кой левел бяха. Флоро лидерите ще изчакате, явно доста по-високи нива са. Също от мисии ги взимате, виждате аз съм запазарувал този, е моя от 10-то ниво. Може и без лидер, но препоръчително увеличава
многократно. И отиваме на Лурс при мамките, на най-обикновените блесни. Аз използвам тази Casting Spoon 5 грама. Може с нея да стартирате. Използвам сивата в по-горния диапазон, сега ще ви покажа. Преди съм използвал жълтата, така че има златистата. Не да твърда, че сивата в момента работи доста по-добре, но това е въпрос вече на личен избор. И зависимост трябва да си следите линията. Има и от четвърто ниво 9 грама. Но трябва да прецените ли ще съответства на вашите тъкани. Затова може да стартирате с тази от 5 грама. Ще ви покажа моята. Моята ето е Casting Spoon 14 грама. Виждате, с нея работим в момента. С 2.0 кука. Какво определя грамажа? Ще избегнем по-малките риби, но за в началото вие на това ще бъдете доволни, тъй като доста бързо се правят паричките. И това е, мисля, че като цяло. Нека видим за фидерите. Greek Pro. Мисля, че първият фидер, момент да погледнем. В Home един. Да, първият фидер Greek Pro на 2 метра и 40 сантима. Да кажем, че си е направил първия. Възможен, най-ефтиния. Но върши работа. По-трудно са вадат рибите, но се справя. Пъкното, което използвам там, отново е плетено. Макарата обаче е различна. Crucial Hunter 3000, мисля, че беше. Да, от 8 ниво. Не, макарата да е по-добра. Иначе, за по-предните нива, може би флагмана InspireCast ще свърши работа. Или изчакайте поне до 5, така или иначе доста неща върват. Да са тези две макари, по-скоро лявата Wincast 1500. И в момента, както ви казах, работим с SP Wrestling 2500, нашия фидер, който е по-голямата версия. Така, линиите са абсолютно същите. Използвам плетено въкно и тук. През различните мисии ще получавате, като ги изпълнявате, различни бонуси, така че ще имате. Но все пак трябва да е съобразено с натоварването на въдицата. Добре да конструирате линията. Също може да използваме лидер. Както виждате, аз имам отново тук. Куките са 8 номер. Сега ще погледнем и тях. Фидера не е задължителен, понеже не ползвам за хранка. Фидер кошничката, искам да кажа. Вие си преценете. Не виждам смисъл в момента да се харчат пари за хранки. Поне аз не го правя. Ето мега фин. Още на първи лео, дето са вика, мога да ги вземете. Издържат, така че няма да има никакъв проблем. И другото важно, байтс за фидера. Сега ще ви обясня каква е схемата. Отиваме на Fresh Bites. И си взимаме от тези Small Minnows рибките. Може да си вземете поне 2 пакета или 20 рибки, зависи какви пари разполагате. И сега ще ви покажа каква е тънката линия на успеха тук. Отиваме на Lone Star Lake, първото езеро, левел ниво 1, не иска пари за пътуване. Другата част, като е много важно да се отбележи, е лиценза. Виждате, аз съм си взел Advanced License Unlimited. За 7 VIP парички постоянно ще имате Advanced License за първото езеро. Така си го направих аз. И в момента доста пари се избиват от това. Заради схемата, която прилагаме. А сега ще я видите. Нека се прехвърляме на езеро. Тъй като сме вече тук, си избираме или ляво, или дясно. Гледаме сме по дължина на езерото. Преди правих един друг трик от моста към късата страна, но сега ще ви покажа по-добрия вариант. Аз предпочитам от дясната страна или ляво на вашите екрани в момента. Както виждате, вече сме на дясната страна. Ето това е местенцето, което ползвам аз. Няма значение общо взето къде го поставите. Пуснах да кажа, че имаме и стойка
В момента е за две въдици, но няма ползвам двата фидера. Тъй като куфъра ми е само за две въдици, не мога да взема трите си. Имам два фидера и един спининг. В момента трупаме пари за по-добър куфър. Така, преди да заметнем, да ви обясним много важно нещо. Само да се поместим. Ето е кривата на времето, която мога да преместваме за целия ни дневен риболов, когато сме си платили лиценза, е за един ден. Но когато сме с Unlimited, ще ви покажа какво се случва. Виждате това, колкото е по-висока кривата, толкова повече е активна рибата в случая. Прехвърляме се на нощта, точно последните 2 часа от деня, в които трябва да... в които ще ни изтече лиценза, но когато с безграничния, това няма никакъв проблем. Портваме се там. Виждате една каска, която взех от мисиите с фенерче. Чисто нова и неупотребявана. И горе-долу фидера го държа около 40 метър. Сега не мога да ги преценя точно. Но горе-долу по средата. 32 е близо. Поставяме си го. И той ще ни бъде като помощна въдица. А основния риболов ще извършваме с нашия спининг. Аванс, както виждате, две чертички преди затягане напълно. Хвърляме с пълна сила по продължението на езерето. И аз обикновено ги ловя на Twitch рибите. Правя една-две проводки. След което твичваме с върха. Общо взето да изпънем линията. След като сме твичнали. Общо взето през ветрик хвърляния трябва да имаме удар. До момента това не се случва. Ето го удара, но ние опуснахме. Така е пред хората, така се получава понякога. Горе-долу, когато наближим 20-я метър, поне аз така процедирам. Не всеки си има предпочитания. Понеже езерото става по-плитко. И да само я завъртаме. Има удари и непосредствено преди края държа проводката на най-бавното. Както видяхте, първо отвърляне удар, просто не успяхме да го реализираме. Обикновено си следа рибката горе в дясно. С периферията виждам кога трябва да, до кога трябва да оберем линията. Отново удар и отново мис. Оп, този път е тук. Вие ще можете да ловите същите риби. Тук е въпроса, че с по-голямата блесна избягвам по-дребните. А и по-лесно се закачат. И повтаряме процедурата, докато се напълни живарника. Виждате една риба. Задължително обаче трябва да вземете Advanced лиценза или Unlimited Advanced лиценз. Тъй като ако сте с обикновения, трябва да върнете рибата или ви грози опасността да платите глоба, ако ви фанат. Ето виждате веднага фърляне и веднага почва. Задължително следите кривата и обикновено хищниците, специално басовете в случая, съм преценил, че най-добре през нощта са ловят. Разбира се, може да я пробвате и през деня, няма никакъв проблем. Също има добра активност на рибата, както видяхме в началото. Както виждате, избягваме по-малките с по-голямата блесна. Това ще удари трети път. Оп, тук е. Виждате колегата 15-то ниво и той лови басове. Фана 2 и аз фанах 2, но нашите бяха по-големи. Може да не е с по-голяма примамка. Но сега примерно 10-20 пари няма да са кой знае какво значение. Ето сега ние го изравнихме с този малко по-малък. Определено ние извадихме 3 риби, той 2. 2. И ако случайно се обади дъното, щехме да сме с 4. И ако си реализираме всяко калване, разбира се. Както се казва, може и от другата страна, но просто там няма спот и трябва много да се върви.
Тук е доста удобно, или от тази страна, или сега ще ви покажа, или от срещата от другата. Пак има места. Другото важно нещо е, че през нощта избягваме щуките, които пак е емоция да се хванат, но дават по-малко парички. Да не кажем, тройно по-малко. Значи не се случва и да ударим и тук, но вероятността е доста по-малка. Не ще и като спре. Виждате, 46 минути, вече сме хванали поне 3 кг и нещо ще стане плюс тази риба. Дъното не се обажда, естествено по-трудно е на него. Още 9 минути, отиваме към 4 часа, там активността беше най-голяма. Общо взето на почти всяко фърляне имаме калване, да кажа през фърляне. 90% имаме, просто че не всеки път успявам да ги реализирам. Но ако сте по-внимателни и по-ловки от мене, ще го правите почти всеки път. Но тук не свършат тънкостите. Най-важната тънкост сега започва. Ето я. Дори на бавна проводка удрят. Почти свършва деня. Прехвърляме се в 4 сутринта. Деня свършва в 5. И сега ще ви покажем най-интересната част. И за какво ни трябваше този Unlimited лиценз, освен да не плащаме пари за Advanced всеки път. Виждате, за един час е на малко повече от половината живарник. А сега часът от 4 до 5 го дават най-активното време. Значи от 3 до 4 нямах на всяко фърнен калване. Но така е, на клипа никога не става както на жив. Ще се убедите сами. Така е сценичната треска, е така с нея, но ето тази риба реши да удари по-смело. Можето е, че фидера не се обажда да ви демонстрирам и с него какво се случва, но ще се обади. Усещам поне веднъж ще се обади. Когато се случи още един тип, както се казва, още една тънкост, докато в случая вадим риба и ако дръгне звънеца на фидера, на спининга рибите почти не бягат. Така че спокойно си ги сменете на стойката и първо си извадете рибата на фидера. Там е по-голям шанса рибата да избяга. Докато на фидера, докато на спининга не е точно така. Да видим дали това ще се случи. Оп, веднага риба. Най-активното време казах ви. Всяко фърляне. Този път превъзмогнахме нашите сценични недоразумения. И почнахме да ги засичаме. Охо, това даже и се дърпва, това може да е 900. И следващата дестинация, където ще ви покажа и там тънкости. Виждате, почти максимално най-големия бас. Най-големия 0,900. Едва само 4,13. До 5 часа активността е огромна. А ние вече, както се казва, може да си почиваме. Когато задобреете, може да се пуснем и само за този един час от 4 до 5. Но ще ми мине и по-бързо игровото време. И ще дойде смяната на следващия ден. И докато навиваме и очакваме следващата калвана, вие не забравяйте да пращате един лайк на видеото. Се абонирате за канала, ако все още не сте го направили. Веднага трет фърляне, трета риба. Да споделите наученото. Ще продължаваме да разцъкваме тази игра. Имам възможност за турнири. Ще направим някой друг турнир. Съберем ли се хора, ще играем заедно. Така че не се притеснявайте, бъдете активни. И сега, примерно когато напълним живарника, а деня още не се е сменил, може да си прецизираме рибите. Ако фанем някоя по-голяма, пускаме някоя по-малка, сега ще ви покажа. Още не сме го запълнили. Но принципно да видите за какво става въпрос. Нали, аз си я натискам повече, защото съм с по-добрата въдица. При вас няма да се получава така от начало. Затова примерно може да се пуснете както ние го направихме от 3 часа или когато активността почва да се вдигам от 2 до към края. Ще прецените, ще видите с вашите принадлежности как ще се справяте. И ще прецизирате. Ето сега с триъгълничето Show High Keep Net, покажи скри живарника.
виждаме коя ни е най-малката. В случая тази. Релизваме. И кипваме долната. Хоп. И освободихме малко място, както се казва, за още една риба за 40 минути до смяната на деня. Както виждате, за целия риболов нито една штука, което е бонус. Губите времето. С тях, ако сте с по-слабите тъкъми, по-бавно ще изтеглите, губи се време и така опускате риби. Обикновено в паузата, в проводката, докато изправяте линията, точно тогава удрят, както и в случая, но този път я хванахме. Нека да видим, това е добра риба, живарника ни седи отворен. Ще я вземем да запълним капацитета почти. И следващата ще прецизираме. Ако има такава, разбира се, че ще има 25 минути до 5 часа до смяната на деня. Има прекалено много време. Още тук ще удари. Всеки един момент. Ако ставаше така, щяхме да сме цар на тази игра. Аз сме сега само една пешка. Ей, казал го и спре. Дай, рибо, рибо. Дай. Надявам се, като се поуправи времето, ще направим един истински риболов. С определено предпочитам фидер риболова. Ело, ето го удара. Щеше да удари. Знаех се, че ще удари, но... Оп, ето го. Няма да ви лъжи, драги зрители. Системата е безотказна. И сега имаме деца вика 200 грама свободно пространство и ще прецизираме коя риба да вземем, коя да изфърлим. Тази е 700. Може да се ориентирате по-лесно от паричките. Ето тази ни е най-малката за в момента, 125 пари. А не, имаме и... Къде замина тази? 103. Ето я. Релизваме квадратчето и си запазваме тази. Хоп. Малко превишихме, но няма проблем. Сега просто чакаме да свърши деня. А докато свърши деня, както ви казах, прецизираме рибите за максимална печалба. Единственото, което не можахте да видите, че фидера не се обади. Но се обажда и той. Не ви лъжа и за него, както се убедихте до момента с спининга. Ето го веднага. Няма празно. 800. Значи 137 пари. Ще махнем тази 125 за в момента. Имахме ли по-малко, 121, релизваме, кипваме. И пак малко надвишихме, но ще издържи живарника. И както си ловях и изпълнихме челенджа, на теб ти е необходимо само лур или изкуствена примамка. Хванах определен брой риби на примамка и взехме две парички. Оп, ето го и фидера, най-накрая, самия край. Сменяме си. Нека да видим 106 пари. Направо ще я релизнем. Ще преберем фидера. Не ни трябва за в момента. И 10 минутки докато свърши деня. Ключовото тук, че наближава края на деня е когато свърши деня, живарника автоматично ви се изпразва и започвате от нула. И вече сте на водоема, не губите време. Другото, което е лиценза, ако сте си го взели за един ден или за два дена, след това ще изтече. Unlimited лиценза, изобщо не трябва да си доплащате тези 400 пари за адвансът всеки път. И от тук избивате всичките тези 7 VIP пари, които сте дали. Сега ще ви демонстрирам още 7-8 минутки. Ще видите какво изписва. Виждате с флорокарбона как изглежда. Основното въкно, брайда, плетеното и флорокарбона, който е невидим във водата, определено очистява нашите калванета. Ето виждате, свърши деня. Ако нямате Unlimited лиценза, тук трябва да платите отново 400 пари, за да останете. Но в случая, че ние го имаме, даваме си удължаване екстент. Живарника са празни. Виждате за деня какво сме изкарали. Живарника са празни, отново е 0 кг от 7. И повтаряме процедурата.
на най-високия интервал, където рибата ще е активна. И всичко започва от начало. Надявам се да е било полезно видеото. Ако е така, не забравяйте да се абонирате за канала, да пращате един лайк на видеото и ще се видим в следващия епизод за още интересни риболовни приключения. Ще има и турнири, ще организираме, така че не се притеснявайте. Драскайте под видеото, коментари. Ще ви отговарям каквото ви интересува. Чао и до нови срещи!